Знакомая ползи. Да, не, записан само видео. Лайф не мога, понеже ми е слава връзката. Интервю. Да. Дами и господа, опитах за първ път. Как се казва това нещо? Monocycle. Много е трудно, изисква много усилия да не се пребиете. Въобще, момчето е професионалист от всякъде. Как се казва между Антон? Антон. Браво на Антон. Той ще ни научи как се кара.